знам с какво. Колко пъти пари съм губил, не играя за пари. Или нищо, или ти. Един въпрос, дали си с мене, един въпрос. И после да, за тази нощ, да те спечеля за тази нощ. И после пак един въпрос, дали си с мене, един въпрос. И после да, за тази нощ, да те спечеля за тази нощ. И после пак. Здравейте, ретро-поп фолк носталгици! Какво мога да кажа за днешния си гост? Той е безспорен талант. Изпълнител с прекрасен глас и разпознаваема бленда. Човек, отворил сърцето си за добротата. Артист в пълния смисъл на думата. Изключително ми е приятно днес да кажа здрасти на Ерик. Здрасти! Здравей, Герго, много ми е драго, че ми се обади за това интервю и че не сте ме забравили, въпреки голямата пауза, която имах. Благодаря ти. Точно в този контекст, какво правиш ти през тази цялата пауза, когато така не си активен на сцената? Ами, аз доста говорих по темата в социалните мрежи. Предполагам, много хора знаят вече, но ще разкажа и на теб и на твоите слушатели. Бях в някаква дупка след загубата на майка ми, след което здравословното ми състояние се влоши и минах така много сериозна операция на сърцето. Поставиха ми 4 байпаса, след което пък ми спряха бъбриците, бях на хемодиализ за известно време, но Бог мен много ме обича и толкова бързо ми показа, че може да ми върне всичко така за часове, както се казва, ме лекуваше и сега, слава на Бога, съм добре. Работя в Бургас в едно заведение с оркестър. Знаеш, аз обичам да съм постоянно между хора, но не мога да пътувам много, не ми се отразява добре. И гледам да се позиционирам на едно място и сега работя тук в Бургас с много готини колеги, с Маре, с Нико и се чувствам много добре. Радвам се да го чуя, съжалявам, че си преживял всичко това, но Господ изпраща такива тежки изпитания само на смелите и свестните хора. Така е, толкова доколкото можем да понесем. Именно. Той каза, че е грешка, поздрав за теб, колежке, с дрехи и без дрехи, всеки правиш луд. Понеже има въпроси към теб от твои фенове, бих искал да им отдадем дължимото и ако нямаш нищо против, да започна да ти задавам тези въпроси. Разбира се. Симо Попов те пита: сред хитовете си ти имаш много стойностни балади. Основава ли се някой от тях на лични преживявания и събития? Не. Нямам такава балада, която да чувствам лично, но всяка балада, която съм изпял, почувствайки я. В смисъл, влизам в ролята на героя и се опитвам да я изпея с максимално чувство, за да стигне по-близко до хората, да я усетят. И това е най-важното, да предадеш емоцията на другите хора. Точно така. Иначе нямам песен, която да е писана по моя история или нещо. В случая искам да кажа, че в повечето случаи в последствие, след като съм изпял дадена песен, след време ми се случва нещо, което се намирам в тази песен. Мале, тук веднага ще отворя една скоба. Нашата приятелка Албена Асенова ми каза веднъж: Герго, каквото си ми написал, все съм го преживяла после. Ами, последната песен, която записах,
На сила се казва. Ожениха те вашите на сила. Имаше много варианти. Много хора писахме текста. Аз, Марая, други хора. Обаче аз не знам откъде, как ми хрумна и смених няколко думи, които бяха съдбоносни за мен. Няма да влизам в подробности, просто понякога думите имат много силно значение. Това, което казваме. Вярно е. Не трябва да говориме без да сме примислили нещата. Точно така, наистина. Така вече се научих. Преброявам до 10, тогава казвам каквото и да било. Ожениха те вашите на сила, душата вътре в мене вече гнила. Боли мислят ме заради тебе, жив ме погребаха за нула време. Мария Даракчиева, разкажи ми как минава един твой ден. Ами как минава един мой ден? Общо взето поспивам си, ставам, пия кафе, веднага след това разхождам, правя разходка, имам 2 кученца, без които не мога. Майки и Рони, даже и в момента са ми в краката тук. Правим разходката, след това закусвам, чувам с колеги. По принцип, когато съм се вкъщи, гледам много филми, много телевизия. Не знам, тук в Бургас, както съм 3 месеца, не съм изгледал нито един филм. Не знам на какво се дължи това. Може би 3 години изгледах целия Netflix, а сега няма вече какво да гледам. После идва време за подготовка за работа. Трябва ми 1 час, преди да се подготвя визия, нали, дрехи, какво ще облека, прическа, коса и така. Сега един много интересен въпрос, който питам всички хора от твоето време, ако мога да кажа, от твоята класа. Как би коментирал сегашното състояние на поп-фолк? Честно казано, някак си хем ми харесва от към саунд, от към модерното звучение. Няма го вече най-пошла чалга, като Радка Пиратка вече категорично не се котира. Но не знам защо. Песните нямат живот, нямат стойност. Вярно е, да. Не могат да останат. Един певец или певица пуска песен и след 3 месеца песента му вече е стара и той се чуди каква нова песен да направи. Това за мен е абсолютно грешно и ще дам пример с кой да дам пример? С една Цета, която пуска албум на 5 години, песен на 5 години и нещата си са си окей. Не е нужно един изпълнител да пуска, да бълва продукция. Ние сами си го направихме това. И по този начин убиваме едната песен с другата. Да, убиваме живота на песента. И така и публиката става по-алчна за продукция. И няма ли да пускаш нова песен? Тя е пуснала преди 3 месеца песен и след 3 месеца вече тя певицата е в дилема какво да пусне, да надхвърли предната песен, да не е по-слаба. И то е една надпревара, общо взето. Това не ми харесва, но пък другото, което ми харесва, че се залага на стойностни клипове. Много модерни клипове правим на много високо ниво. Можем да се конкурираме с... Не всички, но имаме изпълнители, които могат да бъдат излъчени в световните канали, като MTV, без никакъв проблем. Това е така, но смяташ ли, че един клип може да компенсира всичко останало, за което си говорихме до сега? Не, разбира се, че не. Не е само клипът. По принцип, песента е по-важна, защото ще дам пример с една Шушана, която стана
тотален хит, без да е имала клип. Абсолютно. Нали, не трябва и на 100% да избягаме от балканското звучение, защото ние сме си балканци и балканското звучение си е в кръвта ни и трябва да го запазим по някакъв начин. Както и народната ни музика. Да обърна внимание и тук. Фолклора също много се радвам, когато чуя млади фолклорни изпълнители. Извинявай, че бягам от темата, но трябва да вметна, че нали, от 1-2 години тук слушам Петя Панова и толкова да и се радвам. Страшен толкова глас. Хубав глас. Това момиче направо е явление. Тя е като Софи Маринова в поп-фолка. Абсолютно си прав за това. Споделям мнението ти. Да. Сега, Одеве, ти спомена, че през деня отделяш време да се чуваш с колеги. Кажи ми сега, с кои от колегите ти се разбираш най-добре? А от популярните ли? Да. Ами, в момента най-много комуникирам с Марая, защото нали, аз и работя с нея. Ежедневието ни минава в разговори, на работа сме заедно, ние сме като семейство там. Но най-близките са ми... Джордан винаги ми е бил от началото ми на кариерата. Ние сме много близки, но сега много се радвам за неговите успехи, тук да вметна. Той е много ангажиран, аз въобще не смея да му звънна, като не знам кога е спал, кога не е спал. И чакам той да ми се обажда общо взето. И с него съм си той ми е най-на сърце. Софи Маринова, знаеш колко много се обичаме, колко години се познаваме и така нататък. Тя също е доста ангажирана и случилото си с баща и нали, се чухме да изкаже съболезнования и така нататък. Не се чуваме много, но когато се видим пък е един малък празник за нас. Това е хубаво, че поддържаш добри взаимоотношения. Сега от така леко тъжната тема за толкова загуби, за които спомена, да те хвърля... Чакай, да ни се обидат, само да кажа. Още ли? Добре. Да, една от най-близките ми колежки и я чувствам като моя сестра, това е Валентина. Вчера си говорих и с нея. С нея се чувам най-често, ако трябва да съм честен, нали? Тя беше до мен в най-трудните моменти, когато бях в болница. След операцията, отваряйки очи, първият човек, който видях, беше Валентина, нали? За което много и благодаря, че беше до мен в тези трудни моменти. Тези неща не се забравят. Така се оценяват истинските приятели. Колкото и време да мине, Валентина си остава и винаги ще има място в моето сърце. Бъдете все така заедно и неразлучно свързани. Сега нещо забавно е следващия въпрос. Няма как да нямаш такива случки. Разкажи някоя забавна история от заснемането на твой видеоклип. Или, примерно, гаф, нещо, каквото ти хрумне на примависта. Ако трябва да съм честен, аз съм много голям перфекционист относно работата ми, когато снимам видео, И това ми е набито от Ненчо, защото в началото, нали, аз знаех за кой иде реч. Ненчо постоянно ми се караше и за всяко нещо аз гледах да угодя и да съм стриктен, нали, да нямам забележки. След това спрях да работя с Ненчо като режисьор, обаче това остана сякаш в съзнанието ми и не съм допускал някакви изцепки да има по време на клип, наистина ти казвам. Не е имало, просто аз лично не се сещам за такова нещо.
някой друг около тебе, там екипа е голям, когато се снимат клипове. Да, но не съм имал проблеми. Леле, ти си единствения. По време на видео, наистина, аз много така прецизно гледам хем да съм спокоен, хем да съм леко строг към екипа, за да няма такива... Чакай, сетих се за нещо. Сетих се за нещо, но то не е изцепка, ами това пак бих го нарекал професионализъм от наша страна, защото снимахме в Брюксел с диджей Оскар първата балада, първия ни дует, и беше минус 20 градуса. И ние снимахме в центъра на Брюксел в 4 сутринта, защото нелегално снимахме там, защото там си има охрана и не трябва да се снима. Викам, ще идем 4 сутринта, няма да има никой. И викам, снимаме по най-бързия начин и изчезваме. Да направим тия кадри, нали. Те викат, добре, ще послушаме. Мале, излизаме, то е минус 20. И аз съм забравил да си взема чорапи за тези обувки, които трябва да снимам, нали. И викам, няма страшно, ще ги обуя, викам, за 10 минути се ще издържа. Направо краката ми станаха на кокъл човек, без чорапи, една обувка такава, не топла обувка, един чепик такъв, дето изглежда добре, ама е много, не е топъл. Разбираш? И това общо взето е гафа, който съм имал по време на снимки, просто замръзнахме всички. Значи с теб е добре да се работи. Всичко върви по план. Върви, щастлив ти бъди, ама за моя сметка всичко ти прощавам, но направи си сметка, щом се случи с мене, ще ти се върне някой ден и на теб. Прости, прощаваш ли ми, че заменихте с нея, без душа живея, не съм щастлив ли нея, знаех, че си с нея, не зная как ме заблуди и ме съблазни. Кристияна Малчева пита кога да очакваме нова песен. Тя даже е написала дует. Не знам дали си обещавал такова нещо. Не съм обещавал дует, въпреки че имам много предложения за дуети. Пак казвам, че паузата, която направих, е заради здравословното ми състояние и за личната ми загуба. Обаче няма как да не пусна нещо. Най-вероятно в началото на лятото ще зарадвам всички мои фенове с нещо свежо и няма да изневеря и на себе си, няма да е някакъв кючек. Да не очакват някакви кючеци. Най-кючеклийската ми песен си ми е писал ти. 100 на 100. 100 на 100, да. По-кючеклийска от нея нямам. Това не е моето смисъл. Аз съм цигане, но не харесвам такива толкова ориенталски ритми. Не е за мен това. Харесвам си по-обраните дискотечни ритми, които... Това, което на мен, както аз го усещам. Разбира се. За да можеш да предадеш на публиката, първо ти трябва да го харесаш. Абсолютно. Но и до ден днешен, когато запея 100 на 100, всички много и се кефат, за което много ти благодаря. Благодаря аз. И да не забравяме, че тя беше цял един месец на първо място в класацията на Сигнал Плюс. Сега като заговорихме за песни, много интересен въпрос. Ти с коя твоя песен би описал живота си? Не знам, може би първа предстои да изправя такава песен, която ще опише живота ми, защото моят живот няма общо с песните ми. Наистина, много бих искал да има и да кажа, примерно, тази песен ме описва, обаче всъщност, като се замисля, не е така. Няма как да го... В моя живот има много радост, има много тъга, много разочарование, предателства, прошка,
Тогава да перефразирам. С коя песен по принцип би описал живота си? Ами, имам една песен с Диджей Оскар, Прости. А последната балада, която е с него, нали, Докато дишам, тези две песни, така най-драматичните ни песни, са най-близко до мен. Сега не знам дали ти остава време, но пита момиче ли е, жената ли, не знам. Кой е любимият ти спорт и спортуваш ли нещо? Ами не спортувам, защото няма правя постоянни разходки, защото след такава операция на сърцето те са задължителни. Но не бих казал, че спортувам. Преди ходих на стрелба, но сега не бих казал, че спортувам. Не спортувам, честно казвам. Говорихме вече за това, че си стриктен по време на снимането и записите на песни и така нататък. Някой гаф на сцената да ти се е случвал? Там вече не е всичко за... Да. Сериозно. Това е друго. Там вече, колкото и да... Там нещата не са толкова премерени, колкото по време на работа. Нали? На работа съм концентриран, когато снимам с много хора. Основното, аз съм човек, който трябва да контролира ситуацията, а пък там на сцената вече, когато съм на участие, там нещата се случват, не мога да ги контролирам. Да. Аз не знам, примерно, тази сцена колко е здрава, колко е оборудвана. На един концерт паднах, подскознах се, но изиграх си го, не спрях да пея. Тупна се микрофона, аз станах и тръсках се и продължих. Но предполагам, на много колеги им се е случвало да се спънат или нещо. Това са нормални неща. Рисковете на професията. Да, имаше едно участие в Вълчи дръм. Първо бях в Козлодуй и след това собственика на дискотеката, в която пях, ме помоли на другия ден да пея в Вълчи дръм. Имал там заведение. Викам, добре, нали, ще дойда, ще остана. Те ми бяха големи приятели с жена му. И отивам аз и качват ме там на една малка сценичка. Обаче по едно време гледам ги, почват да се събличат мъжете голи до кръста, уж танцуват, по едно време взеха да се бият. И по едно време звучителя ми и шефа започват да изкарват 4-5 човека, така той беше Мирон, се казваше, и беше такъв, този спорт, не знам как се казва, точно дето теглят камиони. Това е някакъв силов спорт там, да. Силов спорт, да. И този човек беше много силен, много грамаден, и хваща 4 човека и ги замъква към вратата, към изхода. И викам, този човек също гони хората. И в този момент ми спира апаратурата и учител ми вика, веднага идвай тук. Викам, вие какво правите, бе, хора? И той вика, ти не виждаш как хвърчи шишета покрай главата ти, бе, човек? Те те целят с шишета, ти не виждаш ли, че заради тебе станал боя. Леле, майко. Викам, не, бе, човек, не съм видял. И ме спряха и се прибрахме в колите и тръгнахме. Аз си пея, мисля, че се радват, те се бият. И не съм разбрал, че аз съм конфликта там, че заради мен нещо са се сбили. Нищо не бях разбрал. И по-добре, защото щеше да се ушашкаш и, нали? Може би, да. Русо гладно няма, зная, ала виждам тебе глад да влезеш в моята стая, да го правим пак и пак. Русо гладно няма, казват, изключение си ти. С Христочи да ме изяждаш, направи го с устни ти. Албена Маринова,
Ще правите ли песни, явно въпросът не е само към теб, а и към твоите колеги от това време, ще правите ли песни с старото хубаво звучение от 90-те, началото на 2000-та година? Мисля, че всички сме наясно, че 90% от феновете не харесваме новото звучение, само вие, изпълнителите, можете да го върнете. Ами, не, аз много харесвам новото звучение. И конкретно сега не искам да звучи като реклама някаква, но аз и в началото на кариерата си, първите ми песни бяха при този композитор. Просто аз много го харесвам как работи като аранжор, какви звуци използва и в момента той е топа на топа, Даниел Ганев. О, да. И ако мога да направя нещо с него, ако мога да си позволя финансово да работя с него, защото знам, че е много скъп, пак бих се върнал при него и пак бих направил песен при него, защото той работи наистина на световно ниво. Има го балканското, но в същото време и звуците са му много специални и мастер е много специален. Въобще Даниел ми е голяма гордост за нашите композитори и музиканти. И както виждате, не само български, и гръцки, и Сърбия, и много държави взимат наши песни, които той е правил. Това си е достойно за уважение. И не мисля, че аз в началото на разговора казах, че харесвам саунда и звучението на новите песни. Просто не ми допада начина на работа, на това колко много продукция се бълва и как убиваме живота на песните си с нова песен. Сега искам Извинявай, че те прекъсвам. Искам да се върнем на предният ти въпрос, защото ми изплува в съзнанието на една случка, която е много интересна и аз, така, когато имам възможност, винаги я разказвам. Когато бях на 14 години, това означава, че съм бил, не знам кой клас, обаче може би 7. Да, най-вероятно. На леля ми мъжа имаше оркестър, Калеко ми де факто, той е кларинетист, а Войчо е китарист. И си имаха оркестър, нали? И си ходиха по сватби, такива мероприятия, свириха и в заведения и аз обожавах да ходя да пея с тях. И като имах възможност, нали, да отида някъде, където свират, винаги се качвах така да пея, да се покажа, нали, че аз мога да пея. И те си ме знаеха, че аз на 14 години си имах репертуар да се кача, да изпея, да пея цяла вечер, една сватба да изкарам, няма проблем. И на Калек пред училището и вика, трябва да дойдеш с мен след училище, защото ще свирим на един юбилей на един човек и певицата е болна, говорил съм с бащи, ще те изчакам, нали, да приключиш и направо от тук тръгваме. Викам, аз трябва да се преоблека и напише един. Той вика, добре. И изчакаме човека, отидох при обляките, отиваме, аз нямам търпение да пея вече. На една вила, двоетажна, на първия етаж на вилата, тя до един язовир голям в едно село, Климент. И на първия етаж на вилата младите хора, нали, децата с една стереоуредба си празнуват, а на втория етаж на вилата оркестъра. И ние вързваме сега апаратурата и човека се качва и вика на Калеко, нали, къде е певицата? И Калеко вика, ми певицата е болна, няма да може да дойде, ама сме взели това момченце, нали, той много хубаво пее. А в нашия край много ценят народната музика и предимно тракийската народна музика. И човека ми вика, ти можеш да ми изпееш, можеш ли да пееш бавни тракийски песни? И аз викам, да, знам много песни, нали. И той вика, може ли да ми изпееш сега една песня? И аз викам, добре. И още, нали, не са вързани всички инструменти, обаче апаратурата е включена и аз взимам микрофон и акордеона. И един акордеон и аз правят ми очери и аз
почвам да пея, човека седна на една маса и както си седи, нали, аз си пея, който по едно време го гледам, той спи. Викам, мали, този човек въобще не ме харесва как пея, той заспа, аз съм лапе, разбираш. Викам, той спи, той ще правим, той сега, тук стане ми тъп. И свърши песента и аз си седнах там и по едно време идват едни хора горе и ни като се разпищяха, той човек е умрял. Починал, докато му пее, разбираш. Майко мил. И нали, колегите, музикантите почнаха да прибират апаратурата, Калеко веднага ме заведе в колата, да не се стресирам нещо. И аз викам, защо? Просто нещо няма да пеем. Той викам ми, Калеко, той човек вика, почина. И викам ми, той почина и сега викам, ние няма да пеем, така ли? И той вика, ми как да пеем, нали? Той вика, човека почина, на кой да пеем? И аз бях толкова разочарован, че няма да свири. Не заради това, че човек е починал. Виж колко съм бил глупав. Ти си бил и малък, нормално. Аз съм бил малък. За мен е било вълнение, че ще пея, нали, че аз съм основния певец и така нататък. И страшно много се разочаровах и тръгваме вече с колите и барабаниста вика и не се сърди, вика, Жоре, ама човека вика, като чу как грачи ще умря. Това ще стане един лав. Тогава много ме бъдикаха, ти казвам. Да, бе, той има и другото. Умрял от кеф човек, просто като те чу. Ами, песента беше много тъжна, обаче те това харесваха тогава. То в бавна тракийска песен няма как да пееш за нещо много хубаво, нали? Да. Обикновено бавните тракийски песни са такива малко по-драматични. Сега, да. Русото не е модерно, всеки иска нещо черно, иска огнена брюнетка, тя за секса да досветка. Заговорихме за хубави песни. Митко Стефанов, който е администратор в групата, те връща така малко по-назад и те пита какво си спомняш от времето, в което работеше с Супер Експрес и от албума, който направихте заедно. Много емоционални моменти бяха, защото това ми бяха първите записи. За мен да работя с Супер Експрес беше една сбъдната мечта. Тъй като аз много обичах София още преди да се запознаем лично. За мен беше голяма привилегия да работя с този оркестър и аз с Галин написахме песните и за двата албума, и на ромски, въпреки че аз никога не бях говорил на цигански. Покрай Галин, покрай песните, питах какво означава и навързвах думите по такъв начин. И Галин чудеше и викаше, сякаш знаеш хубаво да говориш цигански и свързваш изречението, нали, и дори много малки поправки, нали, ми поправяше той, иначе идеите като текст на цигански ми бяха много добре и аз написах тогава целият цигански албум, с Виктория беше. Виктория не се включи в писането на текстовете. Всичко беше по моя идея и нейните текстове ги написах аз, и моите ги написах аз. В българския албум се включи някакво момиче, мисля, че Снежана се казваше, не си спомням. Не помня, ти имаше ли участие в този албум? Не, нямах. Той коя година излезе, извинявай? 2002 или 2003. Значи съм бил там. Не, нямам в него. Чак после в соловата ти кариера имам няколко песни. Да. Но тогава ме запознаха с теб. Когато бях при Галин, ме запознаха с теб. Аз вече съм забравил. Да, идвахме с Галин да те търсим. Идвахме с Галин да те търсим и мисля, че не те намерихме.
Имаше някакъв тирк там, не си спомням. Но си спомням, че точно те видяхме да се търсим и не те открихме. И викам, ние като не го откриваме сега, викам, аз ще седна и ще пиша. Едно момиче, една Снежана написа и другите няколко песни, другите ги написах аз. Но интересното беше, че сега не искам да обидя някой, но студиото на Северо-Западна музикална компания не ми харесваше. Беше много... Аз хем не разбирах и пак не си харесвах гласа там. Еми то там мисля, че един човек правеше абсолютно всичко, доколкото... Димо правеше всичко. Димо, точно така. Димо правеше всичко и имаше сега, примерно, знаеш, дори да някъде да изфалшивееш леко, веднага ще ти оправят тончето. Ние не сме от хората да пее фалшиво, но има моменти, в които си го изпял с толкова чувство и на даден момент има леко трептение на гласа, това ще ти го изправи само да запази този момент с чувството. А тогава трябваше да си изпееш всичко и уж ще ти коригира нещо. То коригира, общо взето коригираше силата. И после чувам в албума, аз съм пял, записах една народна песен за Рачала, Яна по Рачала, и съм изпял терците леко фалшивея в терците. И те са го оставили фалшиво. Аз тази песен до ден днешен никъде не съм я пуснал и никъде не съм я изпълнил, защото това трябва ми остана, разбираш. Да, и то... Да, много ме беше яд. Да. Много ме беше яд. Оставиха записа с фалшив тон и викам, Галин, вика, какво ти писа? Викам, Галина, това е в първия ми албум. Как ще има фалшив тон? Аз не мога да спа 3 дена от нерви. Ама, да, случи се. И записите ги правихме, ходихме на сватба. Свършваме сватбата. И в 12 часа през нощта отиваме в студиото. Виж колко аз от мерак казах, няма проблем. Сега няма как да ме накажа да направя такова нещо. Ще каже, гласа ми трябва да се почини. Искам да звуча добре. Обаче тогава мерака и влизам и викам, маля, аз тази песен не ми е висока. По принципа сега тук ми изглежда висока в студиото. Да кажем, нали, защото съм си я репетирал, като съм бил починал и гласът като ти отпочинал, знаеш. Обаче след цяла сватба пеене, изморява с гласа и леко ми се тръгнаха високи. Обаче такова е било положение. Трябвало е да запишем вечерта, на другия ден пак сме на сватба, нямаме възможност да идем през деня да записваме. Димо се сърдеше, даже че записваме през нощта, ама така беше. Идвам аз при теб със вятъра, никой няма вече да ни раздели, да ни раздели. Сега аз не знаех даже, че ти си писал песните на ромската версия, но като стана въпрос за писане, втория въпрос на Митко е: баладата "Липсваш ми" е една от най-хубавите му песни и моя любима. Може ли да ми разкаже как се създаде тя? Той ли я намери или продуцентите му я предложиха? Казвам, като стана въпрос за писане, защото аз тук участвам, нали? Та за това. Значи, аз нямах... правиха една компилация Love Ballad. И аз нямах балади, имах албум, но в албума нямах балади. След първия албум, нали? В първия албум нямах балада. И трябваше да направя 2 песни. И Ненчо и Теодора ми избрах 2 песни, нали? "Не идвай" и "Липсваш ми". И Теодора беше толкова влюбена в тази песен. И ти като ми даде текста, като го прочетох, аз много усетих песента, човек. Много
Много драматична песен, много я почувствах. И за съжаление, обаче, аранжимента не ми харесваше. И си мислих, нали, аз ще изпея, после те ще оправят аранжимента, няма да ми звучи толкова пошло. И на мен също съжалявам, че го казвам. Мисля, че аранжимента беше на Пламен Велинов. Да, точно на Пламен Велинов беше аранжимента. Другата балада беше на Шейн. Аранжимента пък на другата балада и до ден днешен, виж колко години минаха, като го пусна, направо много му се кефа на саунда. А на Липсваш ми направо полифонична мелодия. А гласа ми е звънет там с толкова любов, толкова хубаво, с техника съм изпял всичко, а аранжиментът ми е слаб. И толкова ме ясно това. Но въпреки всичко хората, които харесват балади, много ценят тая песен и аз много им благодаря. Благодаря на теб за хубавия текст. Моля те, аз мога да отворя само една скобичка, за да ти кажа и моите приключения. Когато занесах текста, знаете, вие изпълнителите ставате по-късничко, идвате по-късно във фирмата. Към 10-11 се виждам с Дали, дава ми текста, тя го прочита и казва, много хубав Геро, много клетви, и се смеем, нали? И другото, което ми направи впечатление, когато бяхме на промоцията на Черен дъжд на Албена Асенова, ти беше подготвил други песни да пееш, но когато разбра, че аз харесвам тая песен много, ти я намери някакси в интернет и я изпя на живо там пред всички хора, за което много ти благодаря. Няма защо за теб винаги си бил много... Познаваш ни лично и знаеш какви хора сме и може би това ти помага така много лесно да намериш нещата и да... Наскоро, между другото, говорих с някой за текстописти, за такова, за песни, които, нали, текстописти, с които много лесно работя. Ти и Мариета, те ми много на сърце, много бързо. Сякаш взимам текста на песента, знам мелодията, запявам я и не мога да ти го върна, защото всичко ми излиза. Правилно е за тебе, това е. Сега, един въпрос, който ще върне малко назад, те просто ги задавам така, както са ми изпратени, не съм ги подреждал по теми. Кой от двата си самостоятелни албума харесваш повече и защо? Първият албум си го харесвам повече, защото песните от първия албум, половината, съм си ги избирал аз. И работих целият ми албум, с изключение на 2 песни. Правен от Даниел Ганев, саунда там е убийствен. И във втория албум си имам силните песни, нали, Моя ли си е там, баладите са включени, Твоят мъж беше хит. Но има и песни, които аз не харесвам. Никога не съм пял по участията си. Дори за главната песен на албума, аз никога не съм я пял на участие. Повярвай ми, без въпроси се казва песента. Не е аз никъде не съм я изпълнявал. Никъде. 7 дена текст имах една песен, може би съм я пял 2-3 пъти. И това е. Докато другите песни от първи албум всичките бяха топа. Нямах слаба песен просто. И след този албум, разбира се, спечелих и албум на годината. Моя ли си, искам да ти вярвам, вместо да се съмнявам. Моя ли си, искам да не мисля, ден поне да забравя. Десислава Христова сега дава ти, може би да те насочи. Би ли организирал интересно състезание, в което наградата да е среща на 5 негови почитатели с него? Може би те са групичка от 5 човека и искат да спечелят среща с тебе. Я пак? Би ли организирал интересно състезание, в което наградата да е среща на 5 негови почитатели с него?
Ако аз няма нужда да правя състезание. Ако искат и имат желание да се срещат с мен феновете, нека да ми пишат в страницата или в Фейсбук на Ерик Димитров на латиница ми е Фейсбука и може да направим един фен клуб и да се съберем някъде, ще ми организирам кетеринг, ще си хапнем, ще си пинем. Стига да имам толкова фенове, да не са ме забравили. Значи, Десислава Христова и всички, които обичате Ерик, чухте какво предложи човека, пишете му на личния профил. Давид Пиес. Организирайте се, Да. ще ви събера, ще си пеем, ще си хапваме, ще си пиваме. За моя сметка, разбира се, стига да искате. Сега като ти блокира профила и ще видиш. Давид Пиес. Ще има ли 2 албума, които ни е обещал? Не знам какво си обещавал. Ами аз може би преди това, което се случи, нали, преди моята пауза, казвах, че имам песни, които не са включени в албуми и де-факто мога да направя, ако ги включа в албуми, защото си мислех да направя един албум дуети и песните, които не са включени до сега в албум и да допълня още няколко песни, мога да направя 2 албума. Може би това имал предвид. Но нещата много се промениха и няма смисъл от тези албуми, защото вече никой не купува албуми и всичко е онлайн. И просто е една загуба на инвестиция, ако тръгна да правя албум. Аз мисля, че е напълно достатъчно да пускам сингли с видеоклипове, с които да зарадвам феновете. Аз самия, ако на любим изпълнител излезе албум, си го купувам с обложка, защото това си ми е вродено от дете, още от грамофонните плочи. Аз си гледах Лили Иванова на снимките и се радвах на снимки, на обложки и това нещата за мен не са се променили. Но хората в днешно време, новото поколение се ражда с телефона в ръка и всичко е дигитално, така че трябва да бъдем модерни. Даже вече издават албуми на флашка. Като си прав си. Моя мъж, как те пуска тук сама, цяла нощ да те няма у дома. Твоя мъж, дето уж на теб държи, твоя мъж, да се гръмне му кажи. Какво мислиш за Hit Music и би ли работил с тях като медия, както правят някои твои колеги? Аз не знам кой е Hit Music. На Оцко ли е? На Оцко, да. Hit Mix Music, нали така беше? Ами, честно казвам, аз съм много далеч от... Ето, виж, Оцко ми е приятел, говорил съм с него да правим нещо и така нататък, но просто не съм запознат. Никога не съм имал претенции и амбиции да ходя в Айнер или да ходя в друга музикална компания. Човек си тежи там, където му е мястото. И това съм говорил и с Ленчо, примерно. Казвам, 3 години сега, нали, виж, не ме занимава и тази година. Не искам участие, не искам да правя песни, не искам творческа пауза, нямам амбиции да ходя в друга музикална компания. Искам да ме разбереш не като шеф, не като приятел. И ако евентуално аз реша, че искам да ида да пея някъде на някой приятел, това е, защото това нещо ще ме разсея, ще ми помогне и затова иначе не искам да поемам ангажимент, не искам да пея, не искам да правя песен, която да пусна и така, защото трябва да я пусна. Просто имам такъв период и се надявам да ме разбереш. И Ненчо винаги е... Значи, Ненчо е много оплюван от изпълнителите, но аз много го обичам този човек. Той с мене винаги е... Аз съм бил много истински с него, разбираш ли?
казвал съм му за много лични неща, които бих споделил на майка ми, примерно. И той ме е разбирал. И още оттам нещата тръгнаха по друг начин. Всеки е правил грешки. Както той, така и аз. Ние сме си прощавали за тези грешки и сме си взимали поука и живота ми направи приятели. Приятели ми направи и аз не съм усещал от Ленчо да ми е шеф. Той винаги ми е бил приятел и може би точно за това аз че не съм имал предложения от други музикални компании, затова даже не съм си позволявал да стигне до него, за да не го нараня по някакъв начин, да не се чувства обиден и да... Просто аз си оставам в диапазон. Ето в момента имам договор, казах му Нена, искам да си пускам нещата в моя канал. Направих си музикален канал в YouTube. Пускам си песните оттам. От гледанията ще си взимам паричките аз. Той вика добре. Ако искаш върти песента в телевизията, за мен също е добре, за теб също е добре. Разбираш ли? Просто нещата не стоят вече така както бяха. Аз толкова години съм в тази фирма и мисля, че мога да си позволя да имам тия привилегии, които имам в момента. Със сигурност. Ерик, много ти благодаря. Ти беше толкова изчерпателен, беше толкова словоохотлив и разказа толкова интригуващо всичко това, което ти се е случвало. Съжалявам за лошите случки в живота ти. Надявам се повече да не се повтарят на теб и на твоите близки. И се радвам, че се съгласи да дадеш това интервю за мен и за ретро-поп фолк носталгия. И аз ти благодаря. Благодаря и на всички слушатели. Пожелавам ви да бъдете позитивни, да мислим позитивно, да бъдем по-добри, да слушаме българска музика и бъдете много благословени. Дори кога